Българско-турската търговско-индустриална камара със седалище в Шумен разширява перспективите за международно сътрудничество. Стъпка в тази посока е подписаният днес меморандум с Пермската търговско-промишлена камара. Според ръководствата на двете организации, в условията на криза, това е начин да се помогне на бизнеса. Чрез нас, чрез нашите връзки и контакти в Турция, да помогнем на руски фирми да стигнат до турския пазар и обратно. Разбира се, в целия този процес българските фирми също могат да се възползват от това сътрудничество. Става дума за представяне на информация, за участие на руски фирми в панаири, изложения в Турция, организиране на бизнес пътувания в едната и в другата посока. Просто в тези времена трябва да се търсят всякакви възможности за това да се помага на бизнеса. От Пермската търговско-промишлена камара отчитат повишен интерес от страна на руските фирми и компании, както в посока инвестиции, така и към разширяване на пазарите. Имаме контракти съвместни, имаме сега проучвания на съвместния бизнес на територия на България. Затова имаме хубави настроения и пожелания и перспективи за работа с България и за разширяване, за разширение на контакти и с Турция през Българо-турска търговска палата. Мисля, че тези действия много полезни за всички от нас, и за българска, и за турска, и за руска страна. За мен е чест да подпиша първия меморандум за сътрудничество с друга държава, заяви председателят на управителния съвет на Българско-турската търговско-индустриална камара Фикрет Инже. Ние вярваме, че нашите бизнесмени и бизнесмените от Перм, както и бизнесмените от Турция, ще могат да реализират много добри проекти в синергия. Ние всъщност каним представителите на бизнеса от Перм да участват в изложенията и панаирите, които се организират в Турция. Ние лично като представители на камерата ще организираме всичко, което е необходимо в тази връзка. Меморандумът за сътрудничество между двете търговски камери беше подписан в 3 екземпляра – на руски, на турски и на български език.